Здравейте хора, това съм аз Бони Бон. Днес ще играя с Тони Злати в нейния сервер, който как се казва Тони Злати? Бони Бон. Виж кой ми е тук меченцето. Уау. Без да искам, хора, батя. О, тя слизам. Този път, за жалост, хора, аз няма да правя клип, защото ме мързи. Мързи от такъв начин. Къде са тя овци, батя? Отстригам. Не дай ги такова. Аз някой друг път ще се занимавам с това, да го сменя на креатив и... Гад са отстриганите овци, хора. От това се правеше запалка, нали? Кое? Да. Обаче как? Айрон защо? Аз имам айрон колко? И пая жена, нали? Не. Не, ама да. Дай ми слинта и айрона. Аз знам как ще си го направя. Чакай. Така, мисля, че беше... Окей, първо. Аз го направих. Видя ли? Да. А трябва ли ти пая жена? Трябваше ли ти пая жена? Не, обаче ми трябва за лък. И я направих лък. Ама аз бях откраднала един от скелет. Нямам повече пая жена, сори. Добре, то ще го дам на тебе. Аз бях имала един от скелет. Ей! Бони е радостно. Или радостно. Ай, ще ударя. Чакай да оставя запалката и айрана. И лъка ще дам. Аз ще си взема моя. И... Чакай, за какво съм взела тази ръжачка? Нужда. Ръжачка. Няма къде да оставя. Имам косъм. Къде ми е еми го лъка. Чакай, сега ще дам лък. 20%. Ето. И аз искам да се Вземи го лъка. И аз искам да си видя скина. Ялка. Уи, камзунко. Пътя. Давай, удари ма. С ножицата. Благодаря. Къртата, с ножицата. Хари, фърля ми айтемите. И да върнем през нощта да бием черепи. Верно, аз забравих. Ето. Ти си като някакъв диспенсър. Нали? Дропър де. Хайде. Лека ножница. Не, това е моето легло. За тебе ще направя друго. Ставай тук. Ах, ти гад. Мръдни се. Сега ще направя на тебе. Мразето. Мръдни се, ти казвам. О, мина. Чакай, няма нищо там. Ако искаш копаш, ще стигнеш до дърт. Фак. Аз съм до зъб заек. Виж колко бяло дърво събрах. За печката, когато изостанем с кола, засягаме на 2 стъка 2. Ох, може да сваля тази блуза? Ами, защо да не може? Хора, за да знаете, ние сме у нас. Еми естествено, защото цяло лаф има интернет. Чай, че много ми се набра. Не гледай. Окей, вече можеш да гледаш. Някой се заблуза. Да. Адвенчър Тим. Война по детенците. Чакай, сега тук взема. Виж колко... Човек, виж се леглото! Какво бе? Виж го! На мен не ми е така. Чакай, сега ще го изкопам. Просто... Извиня. Чакай, дай си на леглото. Не в мен, май. В тебе. А, в мене. Аз си го сложа моето. Ма човек, пак си е такова. Моето ще стои. Ма не са Ето колко туди. Така. Чай сега тук, виж, сега ще ти покажа колко пържоли и пилта имаме. Виж. Изкопай го ти и го служи пак. Окей. Аз съм майстор. И затова. What? Ко? Чай да взема. Окей, хора, кой може да ми го обясни това? Виж, Тони. Не отваряй вратата. Ей, тук нямаше кабелстон. Нямаше такова кабелстон. Да, знам. Може да е затова я. Сега на мен ми стои нормално. Я го виж. Защото тук нямаше кабелстон. Еми, и на мен си бе. Айде, лека нож. Айде да лягаме. То май е светло вече. Абе, лягай бе! Ама виж как си. Майка. Са. Ами, вау. Аз съм до стената да Аз не мога да се кача.
Я как спя? И като хората. Като хората. Ти спиш като хората. Чай малко, че телефона ми отзаде, ядох пуканки и е мърсен. Хайде да върнем на тебе, мамо, бе. На лов. Я, ела, виж, и тук сега ще покажа една дупка, откъде взех повечето ая на Никол. И тук може да има скелети да са дошли през нощта. Внимай сега, тук ще дойдеш, ще видиш една дупка голяма. Май да не паднеш, аз съм сложила стълби, защото веднъж аз тук, нали, копах си. Ето я, ето тук има кабел стоун, слизай по стълбите и ще видиш какво има. Гот. Аз това го направих. What the hell? Аре, бе, не мога да слеза. Идвам. Това аз го направих, защото... забравихме торчове да се има. Не вързи ми, защото много там... Чакай, имаш ли пръчки? Не. Мамка ми. И сега ще ида да взема малко. Аз тук намерих хубаво, на мен ми трябват пръчки само. Аз съм към... Аз слезам по водата. И слънца светлина. По-добре, нали? И аз там, нали, във и паднах там. И после трябваше да се сменя на креатив, защото нямах материали, носих си само мечове и разни. Хората да слушат. И... You are cheater. Затова го... Да, смени се на креатив, защото нямах как да се изкача, просто беше невъзможно, нямах такива материали. О, човек, ще взема малко храна, виж колко храна имаме. Ого, взема доста. Взема... Вземи 6 пилета. Да, бе, да. Ще взема 10 гагнешко. 10 гагнешко. Агнешко. Гагнешко. Агнешко. Аз съм майстор пловец, хора. Имаме много малко торчове, трябва да направим. Аз съм майстор пловец. Браво на те. Чай само и сега да направя торчове и идвам. Али имаме стаки 13. Чай да го направим 20. Ще стане 20. Къде? Ще взема се пак кола. Абе, не бе, той. О, паркур да бест. Един стак и нещо ще ни стигне, да ще ни е предостатъчно. Идвам. Май, защото зомбита има всякъде може да са останали от вечерта, те не се махат. О, супер. Какво стана? Виждам, че не е така вече. Долу ли си? Да. Зомби. Щях да падна. Щях. Паднаха и падна. Тук виждам кол. Кол. Ами взема го да... Дали ще мога? Не, още. Няма да взема. Чакай, бе, тук аз нищо не виждам. Как слеза по водата, бе? Я слезах. Чудика се! Аз съм нагоре. Опасявам се, че си... Айрънче! Не! Идвам! Идвам ти помагам. Чай да се кача по-добре тук и да се съдяваш. Помощ! Сори. Качи се по водата. Много си... О, злато! Къде? Искам аз да го скъпам! Изкопах го. То беше едно блокче. Виждам айрон. Не, няма да ги взема, защото... Аз ще го взема тук. Аз пък не мога да се изкача. Как се изкачам, бе? Чакай, не питай мене. Кол. Редстоун. Аз ще го скъпам. Чакай, че трябва... Окей, нищо не виждам. Дай малко толчове тука. Чакай, сега ще дам. О, редстоун. Не, стига, аз искам да се го скъпам. Аз го видях първо. What? Майка тази вода! Не мога. И сега ще изкопам малко камъни и ще го... Чакай, сега ще го спра. Аз ще го спра. Surprises. Не, кола аз... то кола, деца ще се купиш за мен. Аз ще го намерих. Спрях водата. Спряха трънки. Спряха трънки, вика. Просто ме огради. Малек, ако знаеш колко кола намерих тук... Готово, вече няма да имаме тревоги от водата.
Така няма да ни събаря където ни трябва. Малко. Защо не ми я спря тук, ма? Искаш торчове, 21. Чакай малко, бе. И разгледай. Покопай малко камък, събери около един стак, аз ти дам торчове. Дай толчове. Колко толчове? 21. Много, бе. Ако ти трябва, ще имам още 50. Много толчове. Аре, аз и тук ще покопам малко, защото ни трябват камъни, а имаме по-малко от стак. После кой знае как се качим, но както да е. Но да, не питай мен, човек. Това да махна да не ми пречи. Да, трябва, може да се сменя на креатив. Вода, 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 вода. Ами запълва я. Вода, вода, не мога. Тя ме блъска, тя просто ме... Мали се, бе. Чай, аз тук ще трябва бъгне. Бе. Къде си, баре? Не ти виждам, не? Окей, аз си... Чакай да си взема торчовете. Ох, богу. Не ми се свиди за това торчо, ама все пак е нещо. Идвам. Хайде да се качваме горе. Вънка някъде ще ни... За мене си. Лапис. Сега много ще ме скифра, ако сега намерим... Диаманти. Да. Окей, дай и аз малко да покопам. И ми вземи оня кола и там дете. До мене дете. Аз ще копам нагоре. Окей, аз ще си взема кола. За мене си. Как е изигра? Какво става? Как не го видяла, Айранче? Ами няма нищо. Айрон. И ти си го изкупи, бе. Ама аз го изкопах. Дали ти искаш? Ама аз вече го изкопах. Добре. Така, да има... Кой левел си? Втори. Аз 13. Еми ти си играла и преди на този урок, не е честно. Еми, добре, сори, ако можех, ще ти дам експеримент. Арон. Чакай. Абе, остави. Къде си ти, човек? Злато. Не искам аз да го изкопам. Аз го изкопа. Ама аз ти съм скопала злато, ма. Добре, дай ми тогава на мен, аз искам да го изпека. Аз ти дам лапис. Редстоун. Редстоун за мен. Абе, аз върна горе, бе. Редстоун за мен за... Не. Айрон. Чакай, не, аз го видях. Зак купи тази вода. Ама ти фари запри тази вода. Да, бе, защо пък аз? Ай, защо пък аз? Защото си ми пари служница, бе. Аха. Това, че съм ти предпочетка, не означава, че съм ти предпочетка. Ясно. Не, аз го видях първо. Сега. Гледа си. Не, ще ме отдавиш тук. Еми аз Лава! По принцип до лавата има диаманти. Добре, изчакай. Аз тук като откопам нещо и ти веднага виждаш нещо друго и... Айронче. Къде я видя? Ето тук, ела до мене. Ти винаги виждаш Айрон. Човек трябва да я спрем, защото... И аз видях Айрон. Чакай, аз имам кабел, съм ще да спра. Аз се спрям вече. Спри водата. Готов. Благодаря. Щях да копам Айрон с брадва. Хора, така се копа Айрон. Забравяме. Знаеш, че като гледах Кризио, изкопа дървото с лопата по-бързо, отколкото с брадва. Чакай, бе, тук къде те ловата да я копаме? Да, изчакай малко. Чакай малко. Аз чакам да спа. Тя може да е малко, да? Ай се пак. Чакай, това няма да го копам. Окей. Лавата я спряха те и тук. Какво? Това да не би да беше някакво много малко. Май да. Тук има вода против водите. Айде, няма смисъл. Няма нищо, се някога ще намерим. Някой да работим като тим. Окей, хора, мисля, че това беше от мен. Бони Бон и чао!